лепим тази ламаринка, защото под нея има едно болче, което трябва да се отвие. И къде това ще го изпратиш? В интернет, на всички, в YouTube, за всички, които искат да знаят как се разглобява телефон HR V910. Това е телефон HR V910. Разглобяваме го, за да му вземем дисплея, да го сложим на друг телефон. Така. Развиваме болче. Като е единственото болче, блокиращо капака. След това трябва да отворим капака. Така. Има специални инструменти за тази работа, само че аз ги нямам. Аз го правя с нокът. Телефонът HR V910 е водонепромокаем, ударо и прахо устойчив. Поне така пише в каталога. Готово. Задният капак е свален. Но този телефон не е устойчив, защото му липсва, трябва да има една капачка, която липсва. Или е отварен. Съмнявам се да не му е сменена батерията, но като го разглоба ще разбира. То се познава веднага. Другия, който му се счупи дисплея, има една черна лепинка тук отгоре, която покрива цялата батерия, за да не може през тези фуги да влезе вода. Докато този няма. И затова от тук му е влезнала вода на човека и му е изгорял телефона. Затова го продава. Ние го купуваме и му вземаме дисплея. Батерията е произведена на 13 месец 2012 година. Ето тук пише. Модела е от тогава. 13 юли 2012 година. Тези могат да се свалят, за да ни пречат капачетата.
Още едно имаше ли? Не. Още едно винче. Трябва да развием. Така. Сега. Какво следваше? Следва да разлепим тази част. Иди да ми донесеш очилата, ако обичаш. Отгоре върху телевизора. Добре, за какво си мечтаеш? Ако ти паднат пари, къща. Браво. И да пожелая успех на Бургас срещу полицаи срещу моряци, руси, кестеняви, изобщо положението е много сериозно. Ще свичи телефона горе на рафта. Другия разглобен. Трябваше чучелата да не ги вадиш, а да ги донесеш с кутийката. Затвори вратата, ако обичаш. Така. Това представлява телефона Haier V910 отвътре. Сега трябва да сменим тази част, която смятам, че е изгоряла. Така. Това са неща, които трябва да се връзки, които се разкачват. Видиш ли? Има още една. А тук? Да. Където има оранжеви, те се разкачват. Да, тук тази се измъква. Тази се измъква насам. Изпращате с 1000 лева, по-малко от това няма как. Освен това се свирят мечтания. Сега. Може път да ви се Почваме да падне развиваме мечтан дом. Един апартамент вече дадохте, другите 14 винчета. апартамента остават и 2 мезонета. Ето това бяха тоновете мангини, които можеха да се извадят от нашите сейфове. За съжаление това не стана. Иди да донесеш другия телефон. Внимателно обаче. Не идея, ще отида да го Той е взема. разглобен, аз знам. Аз ще отида да го взема. Ето тогава да има много ли? Какво? И тогава аз какво да правя? Докато ще Седиш и гледаш. в камера. Те няма да ти виждат лицето, защото е насочено надолу. Не е нужно да не го виждат. Да. Отваряме, докато не отвориш два еднакви знака. След всеки отворен сейф може да се отказва. Другаде? Да видим как започват нещата. Другаде винчета. 4 искам да отворя. Няма. Няма. Най-вероятно от тук нещо е изгоряло. Това е камерата и тя може да се свали. Така. Най-вероятно от тая платка нещо е изгоряло. Затова не я махаме и се надяваме да не е изгоряло нещо от тук. Оказва се, че телефона е с прекалено изтощена батерия и затова
не можа да стартира. Но след като се зареди, ще тръгне. Китаеца, гадният китаец, на единия телефон е сложил защитна найлонова покритие някакво, което предпазва батерията от влизане на влага. Всички други повърхности са защитени. А на този, който човек е решил да тества дали е водоустойчив, не е сложил това покритие. Затова от тук е влязла водата и телефонът е изгорял. Сега аз ще сваля от моят телефон с счупен дисплей защитното покритие и ще го прехвърля на този. Сега имаме здрав, работещ телефон. Първо трябва да добавим капачетата, които свалихме. Които в крайна сметка го правят водозащитен. Това е тук. Дома, от колко време правим това? И така изведнъж става твърде опасно. Хайде. Ще намерим начин. Винаги намираме. Едно последно болче. И приключваме. Сега му слагаме и защитната капачка. И сме готови. Ще сортираме. Това ще има прекалено нисък заряда. Но работи. Дисплея свети. Просто трябва да се зареди. Така. Този телефон го ремонтирахме двамата с Йордан. Чао на всички!